Днешната тема е какви ще бъдат действията му към вас или съответно действията и моля господата да обръщат техния род, тъй като имаме и доста господа, за което им благодаря. Благодаря общо взето на всички, които сте ме последвали. Така, нека да започваме. Първо да видим каква е една кратка идентификация на човека, за когото мислите. Това е човек, който е много наясно с чувствата си, човек, който е готов да понесе последствията от решенията, които е взел. Бих казала доста справедлив човек. Човек, който предизвиква вълнения във вас, човек, който е така с един доста свободен дух, човек, в който определено сте влюбени. Човек, който обаче имам някакво подозрение, че дава на две места. Човек, който е много щедър, обаче тази щедрост се проявява на две места. Нека да видим какви са му чувствата към вас. Чувствата му към вас са свързани са в резултат на доста упорита работа от негова страна, бих го нарекла. Той ви смята за постижение, за някаква награда, за удовлетворение, че успял да постигне това при вас. Изпитва съмнения относно взаимоотношенията ви. Доста ги премисля, но бих казала, че ги премисля доста безплодно, тъй като вие го лишавате от власт. Каквото и да мисли, изглежда той е блокирал и всъщност не знае каква стъпка да предприеме, но ще му се наложи да прояви решителност, да се фокусира и да се задвижат нещата. Нека да видим в каква посока ще се задвижат и какви действия ще предприеме. Да, определено ще има действия. Тези действия ще бъдат свързани повече с негови, бих казала, вътрешни конфликти. Пък може и за някой да става въпроси за външни конфликти, тъй като тази карта също така означава и конкуренция. Може би човекът е наясно за някаква конкуренция, ще води борба за това нещо. Ще му се наложи много бързо да промени нещата, да вземе такива скоростни решения. И тези решения ще бъдат продиктувани, така бих казала, от една божествена мъдрост. Искам обаче тук някакси да изтегля още малко, защото не мога да разбера с какво са свързани тези решения на този етап. С какво ще бъдат свързани тези решения, освен с тази конкуренция, която ще е за някой от хората. Да, тези решения ще бъдат свързани с това. Този човек ще има нужда от уединение, за да постигне така вътрешната мъдрост, която му е нужна. И така предпазливо ще планира, ще се опитва да контролира нещата по някакъв начин във вашата връзка. В същото време е доста бързащ. Изключително много ви, така бих казала, желае нещата между вас да се получат, но пак казвам, този човек дава на две места. Ако искате повече яснота, ако искате конкретно да разгледаме вашата ситуация, може да ми пратите лично съобщение.